Let's go now. Here we go now. Let's go now. Here we go now. Let's go now. Here we go now. Let's go. Let's go. Let's go. Remix. Get your hands up. Remix. Get your hands up. Remix. Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. Пак ли има недоволен? Олеле, вечерта става все по-гореща. По цялото си тяло погледи усещам. Фенки леви, фенки десни, хвърля стрехи на мои песни. Можеш ли да кажеш същото за вашите? Кой е този, дето ми говори за морал? Ей, шу, къде си, ма перцан? Става дума за голямо яко парти. Мой тип, извън всякакви стандарти. Най-дългите крака танцуват върху масата. После обратно с мен в S-класата. Как, ако не така, да те предизвикам? Кога, ако не сега, така че свиквай. Скъпа, насаме да сме ставали. Да правиме бели върху мебели. Дай да опитам твоя вкус, ха! Нека да ти пиша 6 плюс, ха! Жените винаги за мен са били въпрос на време, ако не на пари. All the mommies in the house getting